Здравейте всички, които ме гледате, аз съм Илия и днес ще играем 8 епизод на Галдони Survival. И в този епизод си нямам да представя какво да правя. И съжалявам за което. Но вече се чудя какво да правя. И съжалявам, че в миналия епизод използвах малко креатив, но просто не исках да ми убият гадните зомби пигмени. И надявам се да няма лоши чувства. Не знам защо играя на нормал. Се надявам да ви хареса клипът. В този епизод мисля, че знам какво да направя. Ето, значи, сега да си направим моята малка каминка. Мисля, че каминка да си направя. Така. Тук малко ще продължа. Няма да го удължавам много, просто не ми се удължава. А пък ако ще го дължавам, но трябва да го правя зад кадър. Но не ми трябва вече. Ще правя клиповете максимум 10 минути и ще гледам колкото се може по-малко зад кадър да използвам. Защото според мен мисля, че аз игра с креатив. Но това не е вярно. Аз в принцип не обичам да читвам. Аз не съм, да кажа, че читър. Но там някога просто когато ми се налага, съжалявам. Но все пак си е гадно. След кадър може да правя най прости неща, например да разделя кокошките от това, от овцети. Е така. И това, ако дали ще мога сложа обратно. Перфект. И ако може ти отзади да ги свържа. Гадаш, че не става. Но се добрим, да. Даже си е перфектно. В този епизод аз ще си направя каминка. И тази каминка ще си опека на деницата. Точно. Хе-хе-хе-хе. Отворим тази кирлия врата. Да си издим кирлията пържолка. Опа. Да си взям пържолката. Така. И да рака да вземам. И нида ракът отива, ще бъде поставен след 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. И започвам да го поставям. Сега ще го запаля и ще си направя шишкебаб. И да почна да правя шишкебаб. Оха, шишкебаб. Оха, добри. Сега съм правил шишкебаб, да се отивам в къщата. В този епизод също малко ще си размножа кравички. За да мога да килна малко. За да мога да направя малко рамки. Малко прости и така правим хубави неща. Моята жена с най-дългите крака, а кръците са господо чудо на света. What the fuck? Докато тръгна и то се спаунва нов мелан, това е адски голем бък. Съжалявам, че... Щяка игра на peaceful. Съжалявам, че не играя на hard, но просто аз така ще не съм най-голямото проф в света. Че да играя на хард. Отивам да гроу на малко.
малко лед. Уит. Връщам се след секунда, защото ще ходя до туалетна. И се върнах отново. И тук почвам да гровам моят уит. Ще го направя зад кадър, защото майка ми и баща ми са, че се прибират от пътешествие от Диотора, буквално казано. И... Или пак не, то това бързо ще стане. Да. Мисля, че ще имам малко работа. И съжалявам, ако ще го направя зад кадър. Или пък нищо няма правя зад кадър. Така... Както казах, вече няма правя нищо зад кадър. Обещах си. Обещах на Бог. Погледния празец съм обещавам. И се връщам след момент. И се върнах и продължавам да си е мой твит. И така. Обработих земята, засяха земята отново. И имам 35 твит. Уитнер бос скелет. Лъки е. Малко торчове случайно да имам. Само два. Гадас. Ще направим още 4. Защото аз нямам много въглища, нали? Направя още 4. И сега ще си осветя фермичката, че да ни да расте и през нощта. Само да ви кажа, че нещата през нощта не растат. Пък аз като ходя да майнвам с часове, буквално казано. И тук става вечер и не може да се майне и не може да се китне и затова аз ще се наспя. Там. Йей! Така, отивам. Чакай, опа. Фак. Оставям си глупостите. И тръгвам към перфект. О, огън още гори. Защо ли? В дапек той бях на нидарак. Фак. Шит. Бягай, ма. Иди, не дадах, ма. Айди, влюбвайте се, любейте се. Коцкайте се, прайте. Айди. Папа леке лей. Отивам си в къщата, защото няма да спръщата. Мога размножил бечки, кортечки. Сортечки. Върнечки. О, гъ, е розова. Овца ми се пусна. И качи втори лева само от размножаване на бечки. Ама га! Качих си. Всъщност трябва да направя едно-две неща все още. Ето някъде ще направя градинка. Ма не е градинка, нали, такава, каквато се отглеждам вътре по сутиите, вътре ще се отглеждам. Няма да отглеждам нищо. Се те бори само за красота нещо такова. Нищо лично знак. Вече не купирам скинати. И вече си купих играта. Ако искате да ми видите, нека напишете ОСКУ 958. И гроунах уит. И то доста уит гроунах. Ще се върна, когато се сменя моят любим текстур пакет. И се върнах отново, драги зрители, смених си текстур пака на моят Sortex Forever. Това не е поликнало все още сякаш. Да. Това не е било поликнало. И сега ще отида до... Чакайте, искам да видя как се лежда ни на ръка. Доста яко. Чувам се оставя простите от честа. Катка. Ласпис бухта да се направя май. Да. Да правя три ласпис блока.